Здравейте хора, в това видео ще играем с Schoolboy Runaway Extreme Mode. Може би се питате, Криан, това не е ли прекалено трудно? Да. Но в това видео ще се пробваме да биеме Schoolboy Runaway Extreme Mode. Challenge. Wow! Challenge. Look at all this snow! Да! Окей, днеска сме на Extreme Mode, така че... Окей, а и също това видео е за празнуване, че достигнах 105-та войната! Окей, започваме, без забавяне. Дали да е ден? Днеска ще е ден. Let's go! Окей, това ще го скип. Окей. I need to find a way to sneak out of the house. Искам да видя колко е предизвикано това нещо. Чакай. О, господи. Послакам. Sunshine, lollipops and rainbows in... Как? Ще стане ли пак? Имаш един хак пуш. Е така да се скриеш и няма да те хвана, така че това може да се пробва. Защото и без това не мога да го изключа това. I would show them how it's done. Плюс... Да. Добре, аз съм умна. Big brain. Деле. I told them. 2010-та. Дали трябва да напиша? Не е ли това? Oh, От and there's 2010-та another виждам. miss. 2010-та. Добре, това за че го става. I would show them how it's done. Coming! Are you completely Даже един stupid? живот? О, Хелма! Huh? Ветрай. Добре, това беше малко гадничко. Окей. That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher. Сега малко ще тегна, най-вероятно. How could you not see that? Това нещо ще... Охо! Big ass brain. Big... Бро! Напредваме. Ево. За какво се учиш все пак? Аре, Who passes like that anyway? не видя какво ще стане, ако започнат да ме гонят, така че да се пробваме да пуснем компютъра. Да скипнем и играеме се. Добре, съжалявам, но това тук не е ли тъпата година? Не, но лайк... Е това тука, I would 2010-та. show them how it's Тъпа done. 10-та! Е, какво са? Това не ми трябва вече, добре. Не, но... Добре, затова не ме си харча времето. Най-вероятно сега ще го скипам това, но... За момента дай да видим за какво стана въпрос на игра.
Лекса даже съм тук. Right? No! I gotta How go could you water miss the that? Christmas tree. Не забелязвай лампата. Не забелязвай лампата, моля ти се, не забелязвай лампата. Oh, terrible. I need to create a smoke screen. Ah, so close. Изобщо не знам какво правя с живота си. Лампата забравих да изгаса. Ако никой не забележи лампата, значи сме добре. Мълча си. Сега се представям някой да отвори вратата и ние направо да ми скочат като Фокси. Така, буквално ми писа вече от този компютър. Кажи го скипна. Окей, чистито. Так му сега може малко повече работа да се прави. Something's pressing. I will go to the toilet. Лампата, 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 лампата. Лампата. Лампата в тоалетната. Окей, фак. Нищо не забелязал. Страница не мога да пипна. Браузър. Жалко няма да I need to check if this fool is studying. Не, нямаме даже. Рискуваме да го пробваме, хора. Hey! Where did you go? Господи. Drop what you are doing! Our son is trying to escape again! Господи, това колко време ще отнеме? А ли беше? Decided to play hide and seek. Не вярвам, че това е. Коледни лампички, вау! Коледни лампички. Come out! Аха! Колко време ще отнеме сега? Окей, те когато се спрат вече да ме гонят, тогава ще продължим. Why are you so sloppy? Готово, май. Това беше. Действа, значи това. Мюзик. Чувам стъпки, това не ми харесва. Окей. Чил. Още някак са. Направим нещо. This is the third time already! Вътре.
Dele che mi jumpscare odzad. Dusza to mi zabija. Okej. No way! Me doing homework! Me and studying just don't go together! Yeah, me too, buddy. Добре. Жалко, ще не дам тази първа. Ендрю. Бъркам ли некъде? Две и 10 пише. And Добре, there's аз това another даже това да miss. добарам. О! Каркис! How much longer? Окей, тук да погледаме. Не. Аз тук мога... Оп. Вау. Вау. Тук. How could you not see that? Ow! How could you miss that? Окей. Изобщо не диша. Но. Защо хукнато? Това се сипа... А? Strike it back! Strike it back! Тук ако съм некъде, има ли хайдал място? Чук, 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 чук. Да се го това? Не. Ама да. Ooh, a terrible shift. Just terrible. Oops. Is that noise coming from bedroom? I need to hide somewhere quickly! I need to get back to my room quickly! Gotcha! Ти ако бях скрил, How many times do I have to... бях умрела. Окей, това е доста верно трудно. Окей, нека да направим спидран буквално. I don't get it. Who turned on the light? You think your father is stupid? Hey, where did you go? Drop what you're doing. Our son is trying to escape again. Don't make your father get the belt. Stop right there! Окей, never mind. Хора фашат мене. Другото видео най-вероятно пак ще Have you ever играем played с- Mattel? If not, Добре, go видимо download it прекъсвам. now! Другото видео най-вероятно ще играем Challenge Mode. Да видя... Parents often check the player. Терен се мисли. Деле. Другото видео направо ще си е забава. Ми окей. Чао хора.